Дами и господа, този поздрав е специално направен за баџанаците за Дидо и Амет. От Пет Могили, най-баре Анди Бари, белги агент, за най-добрите в Пет Могили, за Дидо и Амет. Вали гарми на Дидо и Амет, пак и върви. На белги агент, всеки такива баџанаци не могат да имат. Те са вълци и единаци и си имат бари фамилия. Капапапапапапапапарафтумен, вали гарми на Дидо и Амет. О, пак им върви! Баџорија Акана, дикен е прален,